Добро утро! Епизод номер 262 на сутрешното предаване за менеджери. Аз съм Пламен Петров и темата за тази сутрин е рогата на дилемата. Този израз идва от Древна Гърция, където се счита, че особено тогава, когато човек е изправен или си мисли, че е изправен пред два избора, които са еднакво неприятни, еднакво болезнени, и се появява това усещане, че ще бъде наръган, т.е. ще има някаква болка, независимо кой от двата избора избере. И нека да ви дам конкретен пример от вашата менеджерска практика. Да речем, че така вие в момента сте си оптимално натоварени, се появява нова задача, която трябва да бъде свършена, или ново изискване от клиент. Вие сте натоварен, хората ви от екипа са сравнително натоварени, особено по-опитните. И дилемата е тогава, когато ваш клиент изисква нещо ново да бъде пренаправено или добавено или разширено, и може да ви възникне в главата дилемата, нали, аз ли да го правя или да го дам на някой от моите хора, който и без това е вече натварен. И това е дилемата. Да натварите себе си или хората, които и без това са вече натварени. И голяма част от менеджерите избират да натварят себе си. Поне тези, с които работим на други места, може да нямат проблем с натварянето на другите хора. Но в момента, в който усетите, че имате такъв избор само между два варианта и двата са болезнени, ви каня да се сетите, или дори ако щете си нарисувате две рокчета на един бял лист и да постоите да помислите кой е трети, четвърти или пети вариант. И примерно в този конкретен случай имате, нали, допълнителна задача. Това, което може да направите, нали, третия вариант е, да речем, да използвате хора, които от вашия екип, които не са чак толкова натоварени, но те не са натоварени основно, защото, да речем, са по-отскоро. Тоест, третият вариант, който може и да бъде договорен с клиента, е, че тази работа, допълнителна работа, може да бъде свършена, но ще ви е необходимо малко повече време. Тоест, ако вие може да го свършите, да речем, за 1-2 часа, някои от вашите хора за 1-2 часа, ако дадете на човек, който е по-отскоро в екипа ви, но това може да му отнеме 1-2 дни. И тогава, когато им... Тоест, това е трети вариант, който, ако не е нещо спешно, което трябва на клиента, дори всъщност може да работи. Тоест, в този случай не се натварите вие, не се натварят хората, които са по-опитни, а се стига до третия вариант, в който не само, че ютилизирате времето на човек, който е по-неопитен, но също време и му помагате да изгради знания, умения, увереност в това да прави нещо, което е важно за компанията. Тоест, тук са две основните ползи. На първо място свършвате работа, на второ място повишавате капацитета на човека, който по принцип, нали, може да е сега в някакъв обучителен период, но защо да не го използвате? И това е трети вариант. Какъв би бил четвърти, пети, шести? Тук ще ви поканя всъщност да брейнстормите. И не само вие, като човек, който е получил тази заявка, а нещо повече. Да съберете буквално, не е необходимо дори да правите цяла среща, а буквално за 3-4 минути да съберете хората и да споделите. Имаме този такава заявка. Усетих, че съм така, при мен са рогата на дилемата. Искам да намериме, да излезем от, нали, от тази рамка. Какви са възможните варианти? Какво може да комбинираме? И оставете хората да ви изненадат с тяхната креативност и да намерят решения, за които дори не сте подозирани. Всъщност тогава, когато се появят рогата на дилемата, това със сигурност е един от начините да форсирате креативността, вашата собствена, но също така и на хората около екипа ви. Защото, нали, колкото и да е мисленето извън кутията да е популярно за това да се намират креативни решения, лично за мен още по-ползотворно може да бъде тогава, когато човек форсира мисленето вътре в кутията. А вътре в кутията означава тогава, когато искате да постигнете някаква цяло, т.е. в конкретния случай да удовлетворите желанието на клиента си, обаче имате ограничения. Ограниченията са, че нямате достатъчно време или нямате достатъчно опитни хора. И какво може да направите в рамките на тези ограничения? Това го наричам мислене вътре в кутията.
И в тази кутия или в тази рамка могат да излезнат много интересни неща с форсирано работени с ограниченията. Т.е. сега не казваме, представете си идеалния вариант. Не, не си представяте идеалния. В момента работим в нереална, в неидеална среда. Какво можем да направим в тази неидеална среда, когато ни са ни опрали рогата на дилемата? Трябва да направим или някой от рогата да ни удари, или може да форсираме да използваме енергията и въображението на всички хора в екипа. Това е основното послание от този подкаст, а именно това дори ако щете да стане част от речника ви, част от начина по който решавате проблеми, тогава когато имате само две алтернативи, да кажем, окей, сега имаме рогата на дилемата, никой не иска да бъде наръган, нека да видим какво можем да направим, ако мислим вътре в кутията, нека първо да си изясним каква е истинската цел, какво искаме да постигнем. В този случай удовлетворите желанието на клиента си. Окей, но какво искате отвъд това? И отвъд това може да бъде да създадете усещане у клиента, че може да разчита на вас за всичко и за всяко време. А отвъд това какво искате? И така нататък, и така нататък. Първата причина обичайно, нали, задоволяването нуждата на клиента е едното, но тя ще ви покаже да си изясните лично точно каква е истинската причина. Нали, ако задълбавите 2-3 нива по-нататък, може да достигнете до това, че всъщност да бъдете такъв доставчик, в който може да се справя с всичко. Тогава дори от конкретиката на това на изискване от клиента, всъщност вече се фокусирате върху това какъв искате да бъдете като екип. Тоест, от една страна естествено и вие като менеджер, но какви искате да бъдете? Тогава, когато изкристализира образа на истинската ви цяло, тогава, когато опрете рогата на дилемата, ви опрат, какво искаме да постигнем и нека да си маркираме какви са ни ограниченията. Хората ли ще, време ли ще, бюджет ли ще, каквото и да е, няма значение. Наличието на ограничения всъщност може да бъде доста полезно. Или има много примери за това. Сега този подкаст не е, темата му няма да бъде върху това как ограниченията помагат. Това е малко тип червена херинга сега, която ми хрумва. Но основното послание е, дори ако щете да използвате рогата на дилемата като тригър за форсиране на намиране 3, 4 и 5 алтернатива. В момента, в който се появят само две видими и работими опции, всъщност това е точно времето да не взимате решение, да забавите темпото, ако не е толкова спешно, да го ставите за другия ден. Но при всички случаи, както и самото словосъчетание подсказва, рогата на дилемата, ако оставите да работите само с тях, най-вероятно ще изпитате някакво болезнено чувство, някаква болка, нали? Защото всяка една от тези алтернатива е всъщност като нещо, което ви набожда и ви така ви причинява не особено приятни преживявания. И тук другото нещо, с което може би се ориентирам към завършване на подкаста, е да мислите за рогата на дилемата на две нива. На първо място по отношение на вашата собствена организация, т.е. не на ниво компания, на ниво как се организирате работата, т.е. къде в момента имате такива рога, а са и на второ ниво, на ниво екип. И първото нещо, което може да направите, естествено, да запознаете или дори да имате някакъв тестов период, тестова седмица, в която да споделите тази концепция за рогата на дилемата. И да тествате една седмица, но винаги тогава, когато сте опрали в дали да направим това или другото и няма трети вариант, точно това, когато си мислите, че няма трети вариант, да форсирате, да отделите време, да го потърсите. Дори не само третия, четвъртия, петия и така нататък. С това ще завърша този подкаст, по-скоро с покана на първо място да видите в момента дали имате такива рога на дилемата на персонално ниво, а след това и на ниво екип. И да използвате този подкаст като причина за това да излезете от рамката на рогата, да не се набудете, а по-скоро да намерите трети, четвърти, пети вариант. С това хубав ден ви пожелавам и до скоро!